Това е поредно признание, уважаеми зрители, със сигурност можем да кажем и доказателство за високото ниво на варненската лека атлетика. В края на всяка една година е време за равносметка. Каква е тя за варненската гордост, царицата на спортовете Силвия Георгиева, както и за спортен клуб по лека атлетика Евър Варна, ще научим в следващите минути от самата Силвия, както и нейния треньор Цонка Господинова. Те са при мен вече в студиото. Добро утро, Дана. Добро утро. Силвия, след успешната за теб 2017 година, вече разбираме, номинирана си за лекоатлет на годината. С какви емоции и чувства приемаш това признание? Радостна съм, че оценяват труда ми най-вече. И съм щастлива. Каца. Кой как всъщност ще определи кой да спечели тази анкета? Анкетата първо гласува публиката. И след това спортните журналисти, все пак като професионалисти, ще дадат своя глас и заедно има си, може би, критерии, по които процент на едните гласове, процент на другите, ще определят кой е точно спортиста или номер едно в леката атлетика. Как, имате ли представа как върви до момента гласуването и то от кога е започнало всъщност? За сега върви гласуването само за публиката. Да. Ами около месец може би започна гласуването. Силвия се движеше поне до днес на трето място за публиката, което не е окончателно. Разбира се, като се намесят и спортните журналисти, ще бъде окончателно представена анкетата. Но все пак, нали, варненска атлетка, мога да призова всички варненци да гласуват за нея. Всъщност, сайта, на който се гласува, е atletica.bg.com. atletica.bg.com, да. Там хората могат там, да гласуват. Да, могат да гласуват. Конкуренцията в тази класация, предполагам, има доминирани доста други. Конкуренцията е много голяма, естествено. Ние затова сме толкова доволни, че тя все още е девойка и е включена в тази анкета за определение на атлет на годината. Това са имена като Тихомир Иванов, Мирела Демирева, Ивет Лалова и така нататък. Така че това, че е попаднала в тази анкета, наистина е голям успех. Да, в крайна сметка, до едни от най-добрите изявени атлети. Именно. Поставена Силвия, пожелавам успех. Благодаря. Скоро се завърнахте от Турция. Там се проведе балкански шампионат по крос-кънтри. Какво се случи там, да разкаже? По принцип, аз бях споменала и преди, че ние сме двама треньори. Крум Крумов и аз. Двамата работим и сме взаимозаменяеми. Работим двамата абсолютно на равна нога, както се казва. Той ходи с нея в Турция. Нека тя разкаже, тъй като аз нямам точно конкретна представа. Кажи ни, Силвия, сега какво се случи в Турция? Завърших пета и останахме трети отборно. Нали бях? Станахме трети. А това е най-доброто класиране от целия български отбор, от всички възрасти. Петото място беше най-доброто индивидуално класиране. Доколкото разбрах, четири туркини са били пред нея. Да. То беше в Турция, трасето им е познато. Те са пристигнали, на другия ден веднага са участвали. Разкажи как беше и самите условия как бяха. Еми бяхме в палатка, там на лес се събирахме докато валеше. Валеше през цялото време, на загравката валеше и леко, рамеше. Това доста тежки условия. Да. Трасето, нали, имахме късмет, че сме първи. Не беше много кално, нали, после сравнително по-малко кално. Сега ще стана много по-кално. Ние пак изкарахме късмет. Обаче тоя дъжд, който почна още от сутринта, и то вече всичко се беше намокро, накалило, хлъзгаше се, беше тежко трасето. А тя е лекичка по принцип, като килограми, никак не е било лесно. Тоест, това те е затруднило със сигурност. И въпреки тези условия, завършваш на пето място. Конкуренцията, толкова добри бяха пък тия туркини? Еми, те си познават и трасето, бягали. Те са определени за... Там, поне са голяма държава, имат състезатели за крос-кънтри, за писта и за всичко. И всеки път, нали,
различни състезателки, понеже е голяма държава. И те се си тренират специално за крос-кантри. За крос-кантри, да. Докато ние тренираме за... За всичко. За всичко. Да. Както се казва, дома и стените помагат. Ето, че случая, точно, да. Познавайки те добре трасето, казахме трето място отборно също. Да, трето място, купата е в нея, тъй като най-добрият отбора, който участва с най-добро време, той взема купата и купата даже е в нея. Как оценяваш представянето си през тази година? Немалко медали успя да спечелиш всъщност. И рекорд. И рекорд. Беше добра година, тежка за мен, защото нали, много състезания преминаха през тази година. Ценявам добре, обаче може по-добре. И се целя за по-високо следващата година. Аз просто да вметна. Тя всъщност от тази година има едно първо място на Балканско първенство на 3000 метра. В зала второ място на 3000 метра с препятствия, трето място на 3000, това са на Балканиади. Трето място и в щафетата 4 по 400 за жени. Предишните бяха до 20 години, да. Нали, не нейната възраст. И на европейското първенство в Гросето беше на полуфинал, което е също успех. Надяваме се, че тя всъщност покри норматив и за световно тази година е 18-та, но се надяваме да го препокрие то с по-добър резултат и да се борим за някакво по-добро място в класирането. Участваш в, както разбираме, в не една дисциплина. В коя дисциплина обаче се чувстваш най-добре? Къде плуваш свои води? 3000 стипъл чейс. Там. Да. Там ти харесва най-много. Да. И да, тая дисциплина я има като основна. Добре, по-трудно ли е, госпожо Господинова, да съчетаваш участие в няколко дисциплини? Може би не, по-трудно ли се фокусираш върху едната, върху другата дисциплина? Вижте, подготовката по принцип е почти идентична, да. С разлика в стипълчеза, че се налага и техника на препятствия да се включи в подготовката. На нея това беше проблем тази година. Беше паднала и някакъв страх от препятствията и надявам се, че преодоляли сме го и това ще й помогне да постигне по-добър резултат. А иначе подготовката е тежка за всички дисциплини. Каква е равносметката за вашия клуб? Също доста успешна година, със сигурност можем да кажем. Наистина успешна година. Аз даже съм си написала тук да не забравя. Сега ще кажем на вашите зрители. Така, тази година от национални първенства сме спечели 60 медала. От международни турнири 15 и от национални турнири 19. Така че не можем да се оплачем. Имаме общо 97 медала през годината. Посочих и резултатите на Силвия. Тя ни е като фронтмена на, естествено, на клуба. Мога да посоча още имената на и на други много добре представили се от медалисти, естествено, като Еркан Незам, Станимир Стойнов, Константина Борисова, Мануел Петров, Симона Вълкова, сигурно пропускам някой, но просто това са хората, които наистина се представяха най-добре. Това всъщност ни мотивира до някъде и да продължаваме в същия дух и дай Боже по-добре през следващата година. Апетит идва с яденето, както са казали хората. Така. Преди броени дни в залата на Локомотив се проведе и предколеден турнир по лека атлетика. Да. Аз мисля, че е традиционен. Традиционен, да. Нашия клуб го провежда, да, всяка година за малките деца. Ами ние разчитаме да намерим талантите още от мънички да ги поподготвим. Освен това, не само деца, които ще станат те първа добри лекоатлети търсим, и просто деца, които да се занимават, защото знаете, че спорта е здраве. Имаме много деца за сега. Значи, между 80 и 100 деца се движат от мъничките в малките ни групи. Това състезание премина много успешно, много емоции. Имаше пак, както всяка година, родители, деца, медали. Но единственото, което така в принцип отчитам като някаква пречка, малко не е трудно с условията за тренировки. За това ще заговорим сега всъщност. Знам, че това е много често срещан проблем. Да, за жалост масово.
Ами, по принцип в залата тренираме много хора, но все пак добре, че има. Тъй като нямахме зала, беше някакъв кошмар. Сега добре, че има. Има доста деца и малки, и големи, които тренират. Верно, че не е малко трудно, тъй като понякога става наистина много населена залата и трудно успяваме да си проведем нормално тренировката. Другото, което е стадион Локомотив. Това е единственото място, където може да спортуваме на открито. Там е също голям хаос. Там просто непрекъснато има хора, които се разхождат, хора, които бягат за здраве, няма режим на ползване. Не знам към кого да се обърнем, какво да направим, но просто няма режим на ползване. Когато излизам да тренираме, ние сме три клуба, имаме много състезатели. Освен това, има и кучета се разхождат, хора, които си водят кучетата и си бягат. Граждани, да, това пречи които пречи на нормалното протичане на тренировка. Когато има някакви футболни срещи на малки деца или тренировка, майките слизат долу, пресича се непрекъснато през пистата, а да не говоря за хигиената. Значи, това вече не е проблем наистина на, може би, на организаторите там или собствениците на стадиона. Това е проблем на менталитета ни. Кои стопани са базата на Локомотив всъщност? И аз точно не мога да ви кажа. Беше... Говори се, Спартак иска да вземат стадиона. Все още не знам. Би трябвало общината да разтопанисва. Може би трябвало, трябва да се обърнете към. Не знае кой. Но след всеки матч или тренировка, това стадион е усеян с бутилки, да, с буклуци. Това се не е менталитета. Но всичко това на нас ни пречи. Може би дирекция спорт към община Варна, там ще ами, да се обърнете и да... Обръщали сме се, нали, но все още не е изяснена явно собствеността на този стадион. Силвия, кажи ни ти, какви са ти амбициите за следващата година? Казахме, че апетитът идва с яденето, успехи през тази година. Кое е следващото стъпало, което искаш да изкачиш? Амбиции да постигам по-добри резултати и световното първенство в Финландия до година. Кога ще бъде то? Юли месец. Е, ще имаш време. Има време до тогава, да. Най-важното е да е здрава. Да, съм здрава най-вече. Контузии? Имаш ли контузии в момента или си добре? В момента съм добре. Имах една лека контузия на глезена, обаче сега съм добре. Важното е да си добре и така да продължава. Какво предстои сега пред клуба? Почивка? Наближават празници? Почивка от към тренировки няма. Няма. Ами започва закритите първенства, националните първенства в зала от 21 януари, всяка събота и неделя, 4 седмици поред, за различните възрастови групи. След това продължаваме, се готвим за... Всъщност, да, и в неофициалния разговор с вас си говорихме, че сега, когато вие тренирате по време на празниците, обаче не можете да тренирате в залата. Еми, когато са почивни дни, залата затваря и трябва да тренираме навън, естествено. Но това не е ли... Почивка няма. Това е странно, нали... Вие сте състезатели, имате нужда така от... Така е. Ние сме се опитвали, между другото, да поискаме, нали, да ни управата на спортни имоти, да ни даде някой друг ден още в повече, нали, за половин ден, но все още не сме успели така да се преборим с тях. Добре, какво ви казват там? Почивен ден, това е за цяла България, за всички хора. Персонала също трябва да почива. Това е. Само, че вие се готвите за състезания. Да. Ако не може да тренирате в залата и представете си да има сняг на стадиона... На сняг. Наистина много странно това, което казвате, дано се вразумят, буквално да кажем. И... Не знам, да може би така. Като наредба, всеки гражданин има право да почива и може би това е причината. Какво си пожелавате за следващата година, 2018? Първо, най-вече аз пожелавам да сме здрави всички, състезатели, близки, роднини и познати. И дай Боже да надградим следващата година. Да имаме още по-големи резултати. Края на нашия разговор, така да отправим един призив към зрителите. Отново да напомним за анкетата, в която... Гласувайте за варненската състезателка по лека атлетика Силвия Георгиева на... atletikabg.com. Силвия, ти какво ще кажеш на хората? Да ме подкрепите, за да имам мотивация по-напред, да покажа по-добри резултати. За мен ще е много
Много добре се чувствам, ако повече хора гласуват за мен. Ако има подкрепата на съграждане. Разбира се, това си е мотивация. Точно. И самочувствие. Да. И самочувствие. Благодаря ви за това гостуване. И ние благодарим. Желая ви още много успехи, с които да ни карате да се гордеем. Дай Боже. Продължавайте в същия дух.